Здравейте хора, аз съм Mugiwara BG и в този канал ще качвам контент, главно свързан с One Piece. Това ми е първото видео и в този канал ще реагирам на епизоди, ще качвам теории, топ класации и с неща свързани с други анимета, които следа. Също така можете да пишете в коментарите какъв вид съдържание бихте искали да видите в следващите видеа. Като цяло аз мисля да качвам най-често теории, топ класации и най-вероятно реакции на епизоди, когато мога. Като ако искате и пишете долу в коментарите, мога да качвам и за не само за One Piece, а и за някое друго аниме. И общо взето е това. Като цяло искам да ви разкажа само малко за графика. Като цяло мисля да качвам видеа едно видео на всеки 2 седмици и най-вероятно в далечен етап това може да бъде променено и общо взето е това. Благодаря, че гледахте, абонирайте се за канала, за да може да гледате качествен контент свързан с One Piece най-често и това е.